От правилното и пълноценно хранене на нашето куче зависи неговото здраве и дълъг живот. В зависимост от породата, възрастта и здравословното състояние на нашите любимци, трябва да избираме или комбинираме методите на хранене. Именно с това се занимава Габриела Георгиева. Тя изготвя рецепти за пълноценно хранене на кучета. Основните начини на хранене на кучето са сухата храна, меката храна, консервите, омекотената храна, което са меките гранули, а алтернативните начини на хранене са готвенето и бар храненето. Това са алтернативни начини на хранене, тъй като са сравнително нови методи за изхранване на нашите любимци. По-възрастно куче как трябва да се храни? Всичко зависи от това собственика какво може да си позволи, както от гледна точка на финанси, така и от гледна точка на време, тъй като алтернативните методи на хранене отнемат доста повече време, отколкото да сложим само гранулка в храненето. Разбира се, най-добрият вариант да си храним кучето е това да изберем възможно най-качествената храна за него. И да се съобразим спрямо, както казах, неговата активност и спрямо нуждите му, като метаболизма на едно възрастно куче е доста по-бавен, отколкото на едно бебенце, съответно трябва да се съобразим главно с това. Добре, при проблеми с зъбите? Зъбите са една много болна тема, особено при малките породи кученца. Нашата баба е едно от кученцата, които страда от проблеми с зъбите, т.е. прави зъбен камък и то е изключително много. Това, което аз съм видяла като добра практика е да се дава нещо твърдичко, да се дъвче като вид наградка. Или съответно често да поддържаме добра зъбна хигиена на кучето. Това, което правя аз е да подбирам кости, които те да взимат като ядене, тъй като костта сама по себе си няма хранителна стойност. От нея можем само да извличаме положителните гледни точки, т.е. примерно това, което взимам аз са ставни връзки, например тазобедрена става при телешкото. За големите кучета това е прекрасно, защото нито могат да я щупят, тъй като коста е изключително здрава и не могат да глътнат голямо парче. В същото време получават калций и колаген от ставата и си почистват зъбките. Изтискваме по естествен начин аналната жлеза, които са прекрасни начини за добавка на нашето хранене. Не се включва в основното хранене и имаме бели зъбки. Проблем ли е един собственик да храни кучето само с гранула? Не, гранулата също е прекрасен метод на хранене и има кучета, които се чувстват много по-добре на гранулирана храна, отколкото на алтернативен метод на хранене. Но тук е много важно да изберем качествената гранула. Тоест, за жалост, гранулираната храна е доста по- скъпа като начин на хранене, защото високите класове са много не са бюджетни за средностатистическия човек, който изхранва куче, особено ако става въпрос за голяма порода. Високите и качествени класове при гранулите са от сорта на 12 кг в повечето случаи, които са над 100 лева. И когато изхранваме 30 кг в куче, не винаги сметките ни излизат. За жалост, това кара хората да предприемат хранене с доста по-бюджетни и доста нискокачествени класове гранули, което всъщност е главният проблем с този метод на хранене, защото кучето не си набавя правилните минерали, не си набавя правилния протеин, получават се проблеми като затластявания, проблеми с бъбреците, тъй като не освояват правилно храната и организма се натоварва с това да обработи по-голямата синтетика в този метод на хранене. Най-често срещаната грешка сред клиенти, а и от моя личен опит, който имам с хора, които наблюдавам като метод на хранене, е прекомерната дажба, която дават. Тъй като в опита си ние да доставиме възможно най-много хранителни вещества на нашето животно, имаме навика да прекаляваме с количеството хранене, което кучето има възможността да обработи. Много често хората смятат, че големите кучета имат нужда от страшно много храна. Особено при гранулирания начин на хранене, хората не си дават сметка, че тази гранула увеличава няколко пъти размера си в стомаха, което може да доведе до много проблеми, които не са свързани даже само с неосвояването на храната, а и до доста по-страшни сценарии, като обръщането на стомаха, което може да има и фатален изход
при по-големите породи, тъй като веднага започват некротични процеси в организма и са спешни случаи. Трябва ли кучето да яде храна от нашата трапеза? Тоест ние докато се храним да му даваме храна. Тук има доста спорни мнения, тъй като повечето хора смятат, че по този начин ние показваме нашето уважение, нашата любов към тях. На мен ми е много трудно да отказвам вкъщи на влажните погледи, които се насъбират около нас, защото са много. Но е хубаво да се въздържаме, тъй като приготвяйки нашата храна, ние я подготвяме главно за нашия организъм. Животинската храносмилателна система не е пригодена за нашите гозби в повечето случаи. Да, гранулките могат да включват примерно пилешко с ориз, но не е това, което баба ни приготвя в повечето случаи, тъй като нашето меню включва много по-голям спектър от подправки. Ние обичаме примерно да ни е по-лютичко. Черния пипер, особено на българската кухня, е едно от задължителните неща на масата, което обаче за нашите животни е токсично. И в повечето случаи, давайки от масата, едно, че разглезваме кучето, не му даваме нищо полезно като хранителна стойност и го караме да не си хапва неговата храна. Каква храна категорично едно куче не трябва да приема и вече е токсична, отровна, едва ли не е за него? Има ли такава? Лютите храни аз лично категорично избягвам и съветвам моите клиенти да избягват, тъй като причиняват доста проблеми. Кучетата не могат да обработят лютото така, както го правим ние. Той за нас не е особено полезно да се храним с люти храни. Цитрусовите плодове също е хубаво да ги избягваме заради много високото количество на витамин С в тях. А както всички знаем, разликата между лекарството и отровата е в количеството. Тоест хубаво е да му набавяме витамин С, но да бъде в количеството, които са полезни за него. Много хора изпадат в паника, когато кучето хапне шоколад, хапне портокал, например, има всякакви прахосмукачки. Но в много малки количества и много рядко, когато се случи да хапнат това нещо, не е опасно. Зависимост от това дали кучето няма алергия към него. Нали, тук в случая говорим за кучета, които нямат алергии и нямат някакви непоносимости към забранените храни. Авокадото също е една от токсичните храни за тях. Плодовете, които много бързо ферментират, също е хубаво да се избягват точно заради тази ферментация, която се случва в стомаха в последствие. Но като цяло, кучетата са, особено тези, които не са с проблеми, са изключително здрави, стомаси, така че имат огромен спектър на плодове и зеленчуци, които могат да хапват и които обичат да хапват в последствие. Кучета са за отластяване? Аз лично бих препоръчала по-висока активност, намаляване на дажбата и правене на медицински преглед от какво всъщност се е получило това затластяване, тъй като при кучетата се среща състоянието хипотиреоидизъм, което представлява забавяне на метаболизма заради щитовидната жлеза. Прилича много на нашето хашимото, което познаваме при хората. Така че има възможност да бъде от някакъв подобен хроничен проблем, автоимунно заболяване, но в повечето случаи то е коригируемо, независимо дали включваме медикаменти. Храната и активността са много важни, както и при нас хората. Няколко кратки съвета към собствениците на кучета по отношение на храненето. Никога не избирайте храна, защото е модерна. Никога не избирайте храна само защото ви е по джоба. По-добре е да дадете малко повече за храна, отколкото в последствие за лекарства. Винаги се консултирайте с вашия ветеринарен лекар какво е добре да даваме не само като храна, но и като наградки на нашето куче. И най-важният за мен е винаги слушайте тялото на вашето куче, защото то не може да говори, но много ясно може да ви покаже, когато има проблем. А проблемите е хубаво да се решават в началото, а не когато се задълбаят. Така че това са моите съвети към всички собственици на каквито и да е било животно.